Здравейте, ученици! Както виждате, Малко си обърках шапката. Взех си по погрешка. Та на корела Двил. даваше по най-бързия начин. Да фъкна. Аз. Скочих на метлата и дойдох. Ето ме тука. Първа писта. Добре дошли в първият час. За астрология. И терология. Вие Ще се научите Да отключите интуицията си, да виждате. чрез сетивата си. Не ви трябват очи. трябва ви сърце, душа, аура. Третото око. Ще го Отварям. Преди началото на часа Винаги. започваме с една пръчка. Това се нарича... Сейджи. Не е ваш сейдж, Но От левчето толкова малко не си позволим. и сега минаваме да изчисти мощта енергия от старите косове. Нищо тук. Има гнило. усещам го. Да си сложа умните очила. Момчето на трети очи. Усещам нещо много кофти в твоята енергия. Отиди. Да си измиеш ръцете. Мини се с една пръчка. И се върни. Така, който идва с мръсна, Нечиста енергия. С травма с токсикология, ще да си прави труда да влиза. Аз съм като гъба. няма да абсорбирам негатив. Да минават Другата седмица по един куршум на всички. Това ви за домашно. учебните Пособия. ще бъдат. Книгата на Рефаска виза. Висша магия, както и по един дек. Таро. Няма значение откъде ще го вземете. Просто и трябва да бъде ваш. С това ще работим тук. Ти как се казваш? Мария. Ако обичаш. Махнете, аз ми в куртовица. Преди да махна аз. С моята. Пръчка. Както знаете, аз имам магическа пръчка. Който ме подразни, който се, Опита да преписва. който се опита да се държи Непочтено. и да се подигра. Грава на моят предмет. Ще бъда оцелен с нея. Няма да ви хареса. Колегите ви целят с маркери. Аз ще ви оцеля. С лазер. Имайте го предвид. Хора, които Богохулстват. не вярват. Или пък си мислят, че съм Сатанист. Ще видите на какво съм способна. аз, която не съм сатанист. Вие сте тук, ще станете Вещици и вещери. Така че всички предразсъдъци. пред вратата. Кофата. С днешния въвеждащ час. Искам Всеки един от вас. да си сложи Роба. Ма не расово. Без църква. роба. Представете си, че сте В Хари Потър. Надявам се да знаете кой е Хари Потър. Аз ще бъда вашата. Магонагъл. И вие ще трябва да попивате абсолютно всичко, което ви кажа. Сега искам всички един. Задръжте. И издишайте. Тази класна стая. Се влиза с... Вяра. Без вяра няма да имате какъвто и да успех в магията. Следващия час ще Се занимавам с Манифестация. А сега... излизайте. по най-бързия начин. Отварях се. Трябва да медитирам. Напуснете. Мъщението. А по-бързичко. Какво е това? Стадо. По-бързо.